когато клиентът знае точно какво иска. Хайде да приготвим заедно. След консултация във физическият ни магазин, клиентът ни поръча да изработим 4 комплекта от 5 части по индивидуални размери, отговарящи на неговите нужди. Двата комплекта за спалня включват 2 калъвки, долен чершаф с ластик и 2 броя торби. Другите 2 комплекта са за приста и включват 2 калъвки, 2 долни чершафа с ластик и 1 торба. За клиентът беше важно материята да бъде висококачествена и за това се спряхме на Ramforce, който е 100% естествен памук, изтъкан по по-гъста и финна структура в сравнение с обикновения памук. Ramforce комбинира естествена мекота, свежест и издържливост, идеален баланс между комфорт и практичност. Затова е предпочитан избор за спално бельо от високо качество. Другото, което клиентът си поръча, бяха хавлийни кърпи от 100% памук с размер 50/90. За пълен комфорт през нощта нашият клиент избра 3 олекотени завивки, както и възглавница от висококачествена и дишаща мемори пяна. Разбира се, без подарък не го оставихме и затова му поднесохме висококачествено шалте и персонална бонус изненада от екипът на Герсони. Ако и ти търсиш качество, на което можеш да се довериш, свържи се с нас. Цялата информация ще откриеш в описанието.